Казвам се Жанина Здравкова и съм помощник директор на 132 СОУ Ваня Войнова, град София. За мен е удоволствие да ви представя с няколко думи моето училище в навечерието на 55 годишния му юбилей. В 132 СОУ Ваня Войнова се обучават около 400 ученици на възраст от 6 до 18 години. Традиционно хората ни свързват с големите успехи в спорта. Свързват ни с това, че хора, достигнали световния върх в спорта, са се обучавали в нашето училище. И с днешна дата това е така. Нашите ученици активно спортуват, печелят купи и награди. Но аз бих искала да ви обърна внимание на това, че в последните години имаме изключителни постижения в учебната дейност. Резултатите ни на външно оценяване в края на 4 и 7 клас са едни от най-високите в града. Резултатите от ДЗИ в последните години по всички предмети също ни дават основание да се гордеем с нашите ученици. За следващата учебна година училището ще приема ученици за 1, 5, 8 и 9 клас. Профилите, по които се обучават нашите ученици след 8 клас, са технологичен профил информационни технологии и имаме и непрофилирана паралелка. От следващата учебна година ще имаме и прием след 7 клас с първи чужд език испански. Учениците, които се обучават в нашето училище, имат уникалния шанс да учат в едно прекрасно място, тихо, спокойно, уютно. Педагогическият съветник познава всяко едно от нашите деца. Ние ще бъдем много щастливи, ако вие доверите вашите деца на нас. Имаме изключително добри преподаватели в начален, среден и горен курс. Доверете ми вашите деца и ще бъдете доволни от вашия избор. Здравейте и добре дошли в класната стая на бъдещите първокласници. Това са моите ученици сега, но те са и мои приятели. Искам да споделя, че освен добри спортисти, имаме и деца, които наблягат на обучението, имаме успехи на конкурси за рисунки. Училището ни традиционно има едни от най-добрите резултати на националното външно оценяване след 4 клас. Смея да кажа, че с мен преходът от детска градина към училище ще бъде възможно най-безболезнен, защото съм работила и в детска градина известно време. Ще се радвам, ако ни поверите грижите за децата си и вярвам, че ще се справим с всичко, което ни предстои. Очакваме ви! Мария Илинова и тренирам фигурно парзаляне. Уча в това училище, защото много го харесвам и учителите са добри. Аз съм Калян Василев. Уча в 132 СОУ Ваня Войнова. Уча в това училище, защото е хубаво и учителите са много добри и се отнасят с мен добре. През следващата учебна година с помощта на училищното настоятелство оборудваме съвсем нов кабинет
в който учениците ще се обучават по системата Envision – един компютър, много мишки. Тази система последните години дава много високи резултати. Учениците с голям интерес работят в часовете и тази иновация, предполагам, ще се хареса изключително на вас, деца, и на вас, родители. Възможностите, които дава близостта до спортен комплекс Славия, също не се за пренебрегване. Всички деца от нашето училище могат да спортуват в извън учебно време, като ползват разкошната база на Славия. Скъпи ученици, уважаеми родители, за нас ще е чест и удоволствие, ако доверите вашите деца през следващата учебна година 2012-2013 да се обучават в 132 СОУ Ваня Войнова.